Извинявай, AI, но ти не можеш да възстановиш моята душа. Ти можеш да ми дадеш отговор, но не можеш да ми дадеш мир. Хората днес питат изкуствения интелект за абсолютно всичко. Как да се справя с тревожността, как да се справя с депресия, как да си подредя живота, как да се излекувам, но не питат Бог. И дори когато се молят, те го правят с бързината, с която търсят в Google. И Бог не е изкуствен интелект. Той е присъствие. Ако искаш да видиш истинско изцеление в твоя живот, истинска промяна, спри да търсиш бързия отговор и започни да търсиш истинският изцелител. Искам да ви прочета нещо във втора книга на Летописите, 16 глава, 9 стих, където се пише: защото очите на Господа бродят по целия свят, за да се показва Той мощен в помощ на онези, чието сърца са напълно предадени на Него. А ти предаде ли своето сърце или просто търсиш някакъв бърз отговор? Ако търсиш Бог, той няма да се скрие от теб, но няма и да се състезава с изкуствения интелект за твоето внимание.